Иван, е загуба с 3 на 1. На какво се дължи според тебе? Според мен противника игра по-добре, стана интересен, динамичен матч, но явно по-млади момчета повече се движат по терена и с това компенсираха и победиха. Но като цяло беше интересен матч за публиката. Ваш отбор все пак утвърдени имена, популярни? Имаме утвърдени имена, но все пак сме от 40 нагоре. Това се оказва влияние, не сме на 20, на 2 годинки. И това е като цяло, пак повтарям, че противника повече движение, по-динамични бяха и с това спечелих. Но имаше положение при двете врати. Мисля, че най-интересен двобой за публиката. Къде са ви амбициите? Еми, ние специално нямаме амбиции. Ние се събираме единствено за удоволствие да играем и да се правим така интересни матчове. Ако някой друг отбор има амбиции, това е вече техния проблем.